съм книгата за Карлсон, защото е много забавна и интересна. Това, което ме кара да мисля така, е, че като цяло е много различна от другите книги. Много известни книги, фантастични книги, които съм чела. Издателката. Всички книги, които Астрид Линдгрен пише, са много по-различни от останалите известни книги. Тя прави нейните книги с много фантазия и се случват много неща, които в реалния живот са невъзможни. Какво се разказва главно в нея? Най-вече разбираме, че разказва някакво същество, което живее на покрит и се казва Карлсон. И какво същество всъщност е то? Човек като нас, но има пъка мъдъква, с която лети. Облежена с зелена тениска, с син гъстер и зонт и кафяви обувки. Негов приятел, с когото по-рано се запознава, се казва Дръбопърчета. Те живеят в Стокхолм. А къщата на Карлсон е на покрива на дома на Дръбопърчета. Град Стокхолм е една съвсем обикновена улица, в една съвсем обикновена къща, живее най-обикновено шведско семейство с фамилното име Свантесон. Това семейство се състои от един най-обикновен баща, една най-обикновена майка и три най-обикновени деца – Боси, Бетан и Дръбосъчка. Героите, които ми направиха впечатление, на всеки му прави интерес Карлсон. Той е необикновен и нека поставите този обикновен град. Дръбосъчката също е моят любим герой. Той е добър приятел на Карлсон и те прекарват почти цялото си време заедно. Разбирам момент – случка. Любимата ми случка е когато Карлсон започна да харесва бисквитите на Леля и на трите повести, той харесва тези бисквити.